Уважаеми колеги, почитаеми гости, добре дошли на поредната сбирка на Студио Дерби. Удоволствие е за мен да ви представя едни момчета, които през последната седмица класираха и поставиха на футболната карта българския футбол сред най-добрите. Всички може би знаят, че юношеския национален отбор до 17 години, въпреки че преди една година, когато стартира квалификациите, два предварителни квалификационни турнира, ние бяхме на 39-то място, а сега след година в Тел Авив, в Израел место. Колкото и така невероятно да звучи в очите, в ушите на обикновени български забранки, тези момчета, искам да ви ги представя, може би голмайстора Роби Райчев, от последния квалификационен турнир от 4 гола, той е вкарал 3. Единият е Боби Маринов, който преди няколко месеца гостува, когато спечелиха първия квалификационен турнир и отстраниха отборите, победиха отборите на Хърватска и Сърбия, нещо немислимо за мъжката ни формация или речем за младежката ни формация напоследък. До Захари, десния бек Захари Атанасов, който е футболист на Септември, пропуснах Роби, но тъй като той вече за втори път участва от Славия, и Михаил Цонев от ЦСКА 48, иначе е бургазлие, а пък Роби, разбира се, славист, той е син на известния и легендарен наш футболист от близкото минало Иви Илиев. Дано, както си говорих и с баща му преди време, той достигне да надмине неговото ниво. Но всичко зависи от тези млади момчета. Пак да се върна в анонса си, тези млади момчета са умяха да се класират на европейско първенство. Загуба с 2-1 отбора на Португалия, победа над отбора на Финландия и равенство с Ейре. Парадоксалното в случая като е, че само един жълт картон ни помогна да се класираме на финалите на европейското първенство, което може би е прецедент, но все пак такива са правилата. Тези момчета са спечелили този голям успех, който ни поставя сред най-добрите на футболната карта на Европа за тази възраст. Опитах се да покана и наставник Йордан Петков, без който естествено този успех е немислим, но най-интересното е, че той започва подготовката с друга формация от 16 години. В момента е на лагер в Албена. Много съжалява, че не може да присъства, но се надявам и следващата формация, която той ще я води, да се умее да изведе до там, до където тези момчета я стигнаха. Пак казвам добър ден, може би ще започна пак с голмайстора и звездата на отбора Роби. Кажи ми, когато тръгнете за турнира, очаквахте ли, че ще се представите по този начин, след като играят срещу Португалия, една страна, която продава футболисти на 40, 50, 60 милиона, оттам започват разговорите и преговорите за даден футболист. Още повече всички знаем, че Роналдо, както те обичат да казват, Ейре и Финландия, която в последните години, особено в мъжките формации, ние трудно може да победим. Разбира се, че мислим за успеха, но доста труден мач беше срещу Португалия. Давахме всичко от себе си, но доза късмет да не успяха да ни победят, да победят нищо, притежаваха повече топка, имаха повече шансе, но все пак до 86-та минута малко на късмет дойде, но това е. Те все пак, само да уточним, че те побеждават другия отбор от групата Финландия с 9 гола разлика, нещо като тук в селските групи. Къде изоставаме? Окей, ние се класираме на европейско първенство, но само при 25-30 години
нашите футболисти, Португалия за тях беше една редовна дестинация и то излизаха вече на 26, 27, 28, 30 години и бяха несменяеми титуляри в португалските клубове. Разбира се, футбол не стои на едно място и се развива, но в момента вашите връстници португалски, къде ви надвишават, в кой елемент от играта според теб те са над нас? Не знам. Според мен са само физиката, нищо друго. Ние сме по-добри като цяло в техниката, в потенциала, характер, всичко. Няма по-добри качества от нас. На тази възраст. С другите отбори, Финландия и с Ейре, как протече според тебе матча? Защо допуснахме изравняване в края на отбора на Ейре? И можехме ли да затворим, както пише нашите колеги, които са следили срещата, пропуснали сте да затворите двубоящите в началото с трети гол? От наши грешки стигнахме до тези два гола, но те също имаха доза късмет и това е. От наши грешки стигнахме до тези два гола, за които се обвиняваме. Готов ли си ти и твоите съотборници, които ти ги познаваш много добре, да играят при мъжете? Ето вече от вашата възраст виждаме, че двамата футболисти на Левски вчера за Антоан Стоянов влезе за малко. Сен Митков е контузен, но и той спечели абсолютно доверието на Станимир Стоилов и играе. Готови ли сте вие за мъжки или футбол, или ти, както казваш, липсва ни физики и там отстъпваме на нашите съперници? Не само в България за мъжки футбол, но и в Европа. И доста от нас имат възможност да играят за мъжките отбори на клубите. Мисля, че без проблем се справя там някой от нас. Пропуснах да кажа, Захари, добре дошъл, да се припърнем и към всичките участници в дискусията днеска. Захари е играе като халф, но в националния отбор се подвизава като десен бек. Това е поливалентен футболист, играеш на най-колко постове, което е добре, разбира се. Твоето впечатление за нашите съперници в групата и къде е силата на нашия отбор? В отделните индивидуалности, в голмайсторския нюх на твоя съотборник, Роби Райчев или колектив? Къде е според теб това се крие силата на този отбор? Ами, според мен има много силен колектив и сме много големи характери. Играем с характер. И затова имаме тези успехи. Как се настройвате преди матч, особено с такъв съперник като Португалия? Аз с това казах и на Роби, му зададох този въпрос. Все пак виждат, че техните по-големи връстници, батковци, стигайки 19-20 години, вече цената им е от 20 милиона евро нагоре. Давате ли си сметка защо те струват толкова пари, пък виждаме, че българските футболисти трудно излизат зад граница, пък и трудно се налагат в мъжкия футбол? Ето, само да погледнем последния кръг. На ЦСКА голмайстор е чужденец. На Левски един от голите ви карва чужденец. За Лудогорец това е ясно, само чужденци. По същия начин, като погледнем голмайсторите в първата тройка четворка, само Димитър Илиев е българин. Останалите са чужденци. Къде куцаме ние като рано да с подрастващите, за да не може да играем голям футбол? В чужбина гледат повече да разчитат на юношите си и на хората, които са от същата държава. Не взимат чужденци
гледат да развиват своята си държава и да могат да изкарват пари. Докато при нас гледат повече да взимат чужденци и не дават толкова шанс на, на моите футболисти да се развиват. Ти обаче имаш шанс да играеш в, играеш в столичния Септември. Там разчитат на собствени кадри. Готов ли си да заиграеш в... Те сега са Б-група, но пък са на крачка от място, което може да им даде право както да влезнат директ на промоция, така и да идат на, на бараж, къде и да се преборят за място в елит. Да, готов съм да, да се справя с срещу ново предизвикателство. Какво ти казва Младен Стоев, твоя наставник, който е колега и анализатор в една от телевизиите? Не мога да ви разбера точно. Какво ви казва, преди да излезнеш на офице на, на терена? Какви са задачите специално към тебе? Ти играеш опорен халф, така ли? Ами, да излезна, да покажа какви са ми качествата, какво мога и да, да оставя сърцето си на терена. След като Йордан Петков те, те пуска и като, като десен бек, смяташ ли, че един млад футболист трябва да може да играе на различни постове, тъй като не знае къде ще му се отвори шанс и късмет? Разбира се, че всеки един млад футболист трябва да играе на всяка позиция. Да може да играе на всяка позиция. Защото това е много важно. Какво ти е... Ти как оценяваш себе си? Кое ти е най-силното качество? Футболно, от спортно-техническа гледна точка? Еми... Имам добър пас, добро поемане имам, но има още много, където трябва да се работи върху мен. Като как си в играта с глава, в борбата за първа топка, пресечените пасове? Добре съм. Добре. Ти знаеш, че вече в съвременния футбол с края на матча има статистика и веднага излиза кой колко километра пробягал, колко паса е пресекал. Ами добре съм в това начинание. Играя добре с глава, играя добре за първа топка и това. Имаш ли кумири във футбола и на кой искаш да приличаш? Искам да приличам на Лионел Меси, обаче... Да, да те посочи Господ. Да, едно от това. Но лично не е невъзможно. От много труд и лишения, всичко се постига. Докъде стигат мечтите ти на този етап? Определил ли си цял номер едно краткосрочно? Този сезон да влезнат първи отбор на нас? Да. Втори, следващия сезон да заиграе и така нататък. Докъде стигат мечтите ти и целите, които си поставил? Еми, първо искам да, да почна да, нали, с първи отбор. И да се развия колкото мога там. И след това, ако може да изляза извън България, да отида в чужбина, да се развивам. Имаш ли любима дестинация? Къде смяташ, кой футбол на твоя стил на игра най-ти подхожда в Европа? В Германия или Англия. Двете първенства, които са изключително тежки обаче. Да. Според всеобща оценка, ние отстъпваме, ето и Роби го каза, физически на нашите съперници в Европа. Абсолютно, ние физически сме по-слаби от тях. И... Така. Това не смяташ ли, че става с допълнителна работа? Ти усъвършенстваш ли допълнително качествата си след официалните тренировки? Разбира се, аз доста често тренирам върху себе си и много се трудя. Гледам да, да развивам качествата ми максимално. Сега да, да обърнем внимание на левия фланг на, на, нашата, на нашия отбор. Здравейте. Здравейте, Михаил Цонев. Той е футболист, то се личи по клубната принадлежност, но
но иначе Бургазлиев всъщност от Поморие. Имаше някакъв тоника с него и пееше една песен Поморие. Сега за, още е студено и дестинацията ни към морето, морето е още така, не е толкова актуална, но Мишо, добре дошъл. Добре, заварям. Какво те довява в, в, в София от най-източната ни точка от морето? Бих казал развитието. Бургас така... За съжаление. Да, наистина вече не можеш да, да се развиеш там. Футбола спря близките, нали, 2-3 години, спря тотално, според мен, в Бургас. И мисля, че това ме доведе, нали, да продължа някъде на по-високо ниво, където да се опитам, нали, да изляза и навън. Най-интересното е, че в тази формация на Родан Петков в U19 има, какво беха, трима бургазлии. Четирима бургазлии с джип, който е в Германия, в Шалке. Да. Най-интересното е, че без съмнение един футболен град, който заради, така, по мое мнение, липса на, на визия от страна на, на общинското ръководство и на кмета на Бургас, се е докарал до там, че Бургас да няма отбор, освен в аматьорските групи. Сами знаете, че Нефтохимик започна във втория решено, след което се отказа. Черноморец играе в Югоизточната В-група, но един град, който е дал такива футболисти, само ще спомена, преди Златко Янков от четвърте света, след това друг изключително популярен, който е с най-голямата кариера за граница, Ростин Кичичев, 11 години подвизава се в терените на премиершип. И, и много и много футболисти, да не ги изреждам от преди това, Симеон Челибонов, Диан Петков и така нататък, но, но това е въпрос на, на Бургас, който трябва да се реши тези проблеми. Мишо, ти играеш по левия фланг, по целия левия фланг. Как протекоха мачовете през твоите очи? Срещу Финландия, срещу загубата от Португалия, всъщност изключителен фаворит, които са ви победили, както каза Роби, с гол в, в края, втори гол с 2 на 1, при условие, че бият Финландия с 9 гола. И според мен до доза късмет. Иначе, къде португалците, тъй като Португалия без съмнение диктува футболната мода в света и португалски футболисти са едни от най-търсените на, на, на европейския пазар. Къде те ли, според теб, къде те надвишават като качества теб и твоите съотборници? Еми, физика е, че работят много бързо с топката. Иначе по менталитета ни, по всичко друго, се съмнявам, че могат да ни бият. Менталитет и физика. Къде е според теб силата на нашия отбор като цяло? В отделните индивидуалности, в колектива? Колектива бих казал, че наистина не е много силен. И ако стане примерно някаква грешка, никой няма да почне, нали, да, да се оплаква, а ще направи всичко възможно да може да ти помогне. Колектива от... В матча с Сейре, къде според теб допуснахте грешки, че позволихте да, да, да ви изравнат резултат? Еми, центрирания, статични положения, там беше тяхната сила. На втория етаж, по-ръсто и по-високи? Ми, бих казал, добре игращи с глава и да, ръста, скока и всичко това. Там, там, викаш, ни е слабото място. Ние като нация сме по-дребни, но пък сме по-технични, така е, футболисти. Докъде на теб стигат мечтите? Същия въпрос искам като на, на Захари да ти задам. Ти си от Поморие, сам вече споменах това, дошъл си, търсиш развитие, което абсолютно резонно. Докъде стигат мечтите ти и на кой футболист искаш да, да, да приличаш? Имаш ли идол в пред себе си, който да го, да го следваш? Да, Лионел Меси. Да, но Лионел Меси се ражда, както каза Захари.
да, трудно така, може да го стигне именно. Така е, да, но и според мен с много труд лишения днес на решението би помогнало да стигнеш такава върхова точка, както Лионел Меси. Може ли, дава ли си ти обяснение защо българските деца, като ги попиташ, техните идоли с звезди от чужденци, а не българи, няма ли български футболисти, на които ти искаш да приличаш по игра? Според мен единствен футболист, който може да стигне някъде по-далеч, е Кирил Десподов, но според мен не бих казал, че бих приличал на някой български футболист. Кой е лидерът във вашия отбор? Неформален лидер. Имате ли освен капитан и първи, втори, трети капитан, няма значение. Все пак има някой лидер, който във всеки един колектив има лидер, освен треньора, разбира се, и неговия помощник. Не мисля точно така. Не смяташ, че има един лидер? Да. Ако говорим за национала, да, за Семирков, днес не заслужава капитанската лента. Но според мен всеки би се справил такава гледна точка, че така се помагаме, че не смятам, че някой би превъзхождал като капитанската лента някой повече. Много мениджъри са ви гледали. Има изключителен интерес към вас като футболисти, но това все още нищо не значи. Ти, Мишо, къде смяташ, че ти е слабото място, което трябва следващите месеци, година, две да работиш, за да изчистиш пропуските си? Според мен слабото място е десния крак. Мисля, че всичко от лявата страна винаги ми е било по-силно. Но дясната ми страна винаги трябва да много повече се работи в нея. Работиш ли в клубния отбор? Твоя треньор, оставаш ли допълнително, за да изчистиш някои пропуски в елементите на игра, където куцаш? Сам бих казал, че оставам, да. Опитвам се да надграждам себе си, както мисля, че всеки един футболист малко, в смисъл, би трябвало да го прави на тези години. Защото това е най-важното в момента. Най-важното в момента е да работиш с двата крака. Това го гледат най-много. Първа топка да вземеш. Тичане, в смисъл километрите, които правиш на матч, това също е много важно. Индивидуалната бързина. Да. И работата с топка, ти сам каза, а пък и Роби с това започна, че работят на скорост много португалските футболисти. Играят с едно, две докосвания, максимум три, но това е явно съвременния футбол, ние всички гледаме. Кой ти е любимият отбор в момента и от коя страна? Испания, Барселона. Барселона. Смяташ ли, че имат възможности да се върнат в борбата за титлата след това разгромно 4-0 на Реал Мадрид? Според мен, да, възможно е. Дори доста вече с треньора Шави. Защо един Гави, като твой любим клуб Барселона, влезна да играе в националния отбор на мъжки на 15 години и там месеци, а пък ние тук в България на 20 трудно се налагат в мъжкия футбол. Младите футболисти и таланти, като те, като Захари, като Роби. Защото гледат много на тяхните си деца, гледат развитието, гледат абсолютно всичко за тях. Според мен това е целта, в която могат да го качат за мъжкия национален отбор. Да, но един стар треньор, Стефан Грозданов, някога като ме гостува, пък като съм си говорил, казваше така: много обичам да работя с млади футболисти, дисциплина, слушате, обаче образно казано, когато им кажеш каква е премията за мача, те не знаят да си я вземат. Докато вика с старите кучета, карат се, псуват се на тренировка, изглеждат така уж разконцентрирани, но в момента, в който видят пак образно парите на масата или знаят премията за мача, те са като кучета и си ги взимат тези пари.
Трудно отбор, който се стреми за да печели точки, да печели място в и цели, които си е поставил предварително, да налага и да залага на такива млади футболисти, тъй като ето ти сам виждаш, че млади момчета, по-големи от теб, разбира се, ако изключим сега Асен Митков, който получи доверието на Станимир Стоилов и така всеки мач влиза, Антуан Стоянов и той получава така игрови минути, за да преодолее това притеснение, може би, и да свикне с мъжкия футбол. Трудно се налагат вашите връзници. Защо? Не знам. Наистина не знам. Трудно. Разликата според така футболисти, с които и треньори, че разликата между юношеския футбол и мъжкия е огромна и тази бариера и този прак, ако мога да го кажем, е много голям за вас. Това зависи наистина от футболиста, защото някои, примерно, тази част от ученическите мъжки футбол минават по-бързо. Примерно, развитието на някои е по-голямо от на други. Затова някои влизат по-бързо в мъжки футбол. Има някои, че им трябва повече време да свикнат. Да. Явно, че това е един проблем, който трябва да го решаваме. Проби пак да се върна към тебе. Повече въпроси загаднахме при твоите си отборници, които също са ми интересни да кажеш ти. Кои са ти твоите силни качества? Аз казах от 4 гола на този квалификационен турнир, 3 са твои. Кое ти е най-силното качество и кое качество, друго, кой елемент от играта все още има какво да работиш и ти куца? Моите най-добри качества са удара с ляв крак и с глава. И завършиш ти удар. Имаш гол в Нюх, след като и два от головете са така, ти се ориентираш най-добре в ситуацията и се умяваш да си на точното място, в точния момент, както е така, както се казва. Къде ти куца играта? Кой елемент ти липсва най-много и който ти работиш допълнително? Не знам, но работа за допълнително за всяка една част от моите футболни качества. Можеш ли, как ти е играта в защита, тъй като само ще дам един пример и то от големи звезди, от изключителни футболисти. Отбора на Ливърпул, такива футболисти като Салах, Мане, като Фирмино, като Жота, постоянно са в и правят преса, висока преса, контрапреса. Връщат се, отнемат топка, докато тук, като че ли в България, футболисти, които играят в авангарда на даден отбор, се пестят, не могат да отнемат топки. Слаб елемент от играта и на играта в защита. Ти как се оценяваш? В национална отбор не е по същия начин. Там също се пресира, гониш, няма там. Няма как да е горе защита, връщаш се тактически, трябва да си добре. В защита трябва да спазваш указанията на старши треньора. Има зони, в които трябва да се връщаш и да ги запълваш. Къде според тебе докъде стигат мечтите, къде според тебе най-добре като спорт-технически качества талантът ти се би развил най-добре? В коя края футболна дестинация, ако имаш възможност да избираш? В Испания, разбира се. Всички явно сте се влюбили в Испания, а не в тежкия футбол, да речем на Германия. Или пък Захари обаче иска да играе в Англия, разбира се. Където смята, че там ще... Там за неговите качества могат да изпъкнат, но... Смяташ ли, че връзниците ти в Испания и Португалия, те са на Иберийския полуостров и двете страни, имат близък манталитет и начин на игра, можеш да се пребориш за място? Мога, разбира се, да. Бих се преборил за място, да. Това е хубаво. Много важен елемент е готови ли са ти
играете всеки матч под напрежение. Защото за да стане човек голям футболист, трябва да може да играе под напрежение пред много публика и с тежки матчове, които той трябва да, да покаже характер. Да, разбира се, ние даже и сме минали през тези матчове. В Португалия бяха същите матчове, имаше публика, напрежение, се преборих. А пък преди победихте Сърбия и Хърватска, нещо немислимо, и я сами видяхме, че една контрола, въпреки че не играха, така, звездите им влезнаха накрая, това все пак е приятелски матч, стояхме добре, но пък резонно, както обикновено сме свикнали да казваме, загубихме. Славия е място, твой роден клуб, място, където дава път на такива млади таланти като тебе. Не смяташ ли, че е крайно време вече да запишеш се? Ходиш ли да тренираш с мъжки отбор? Взимат ли те? Тренирах се само една седмица и даже направих дебют срещу Хебър. Срещу Хебър. Смяташ, че вече готов си за мъжкия футбол? Точно готов не бих казал. Има по-ношко какво се работи, но бих играл тази мъжкия отбор. Би ли сменил и на каква цена клубната си принадлежност и би ли поел по пътя на, на други момчета, които пробват късмета си зад граница? Да играш? Да играш в чужбина зад граница. Да, там да гледат повече на развитие, колкото България не е чак толкова, колкото в чужбина. И в чужбина е най-добре за развитие. Къде в Ю, имате първенство за Ю-17? Кои са най-добрите отбори в България и не смяташ ли, че играете срещу съперници, които са значително под вашето ниво? Един от добрите клуба в нашето първенство са Септември, ЦСКА на София, Левски, Лудогорец и Ботев Пловдив. Това са и ние с вами. Това са отборите. Прекалено малко, според мен, пък и според специалистите, за да има равностойно първенство и за да могат да се развиват. Пак да се върна с този въпрос, който зададох и на Мишо. Кой е лидера в този отбор, който сега спечели квалификациите и ще играете на европейското в среда? Всеки от нас е лидер в този отбор, но само един се отличава и това е Асен Миков. Асен Миков ли се отличава? Не? Да. Помогна ли му на Асен Митков това, че той започна да играе при мъжете и да се разчита на него? Според теб, така отстрани. Какво ви казва от редовните му включвания в мъжки отбор за мъжкия футбол? Какво споделя той с вас за сблъсъка си на терена при мъжете? Че е по-различно, да, по-бързо те бият, по някаква ситуация е по-лесна, колкото в на нашите години има голяма разлика, там и е по-добре. Ами, явно зависи от вас да може да се преборите за място и разбира се да спечелите доверие на треньора, на мъжкия отбор, да ви взима постепенно в мъжките формации да тренирате и да свиквате. Каква ти е любимата позиция, ако можеш да избираш и да кажеш, тренер, аз искам да играя на тази позиция, тя ми е най-добра. Флангови нападател, централен нападател или свободен нападател зад тарана, който в случай е, да речем, Кирев в националния отбор? Еми, по принцип, от малко си играх като ляво крило, но сега вече година и половина играх като дясно крило и по-добре и се чувствам по-добре на крилата. Сега, нали, е модерно и така играят обърнати крила, тъй като ти сам казваш, имаш силен шут с левия крак, а с десния как си? С десния съм добре. Демек, ти не подбираш ситуация да си я залагаш на удобния крак, така както Мишо каза, че един от основните му минуси индивидуално върху, които трябва да работи, е да развие в достатъчна степен играта си с десния крак. Сега обаче да видим и Захари като вътрешен халф и като десен бек. Захари, срещу какъв тип нападатели ти е трудно да играеш, тъй като не се знае
Какъв после един момент при мъжете, като взима да тренираш, какъв те пускат или къде, където има място? Ами където има място ми пускат. И най-трудно ми е да игра срещу скоростни нападатели, срещу бързо сменящи посоката. Това са най-трудните за мен нападатели. Когато Роби каза да се хващам се за думите му, че само няколко са силните отбори в България и те са два извън София, Ботев и Лудогорец, и другите са Септември, Левски и ЦСКА и Славия. Ти си от Септември. Също кой ти е било най-трудно и в средата на терена, и в зависимост от това, където играеш? Кой състезател ти е най-трудно да играеш от българското първенство в клуба? Говоря за първенството на Ю-17. Срещу ЦСКА не е било най-трудно. Имат... кой е там в твоята зона, който се сблъсъка срещу, кой ти е бил най-труден? Еми, всеки път е различно. Всеки матч, който игра срещу нас, започва от различни момчета. Да. Роби каза, че вашия така най-добре се представя Асен, обаче се контузи. Надявам се травмата му, каква му е? Казаха, вие общувате ли си, казали какво му е? Ами все още не знае и какво му е. И чакай да му кажа. Да, той на резонанс може би е ходил, може би знам. Лески предполага, че ще обяви каква е травмата му. Но надяваме се да не е сериозна. Какво би казал ти на твоите съотборници, които по една или друга причина не попадаха така често в националния отбор? Националния отбор затворен ли е като колектив или има място и за момчета, които се представят най-добре в даден момент? Смяташ ли, че мястото ти е капарирано, както се казва, за ти си го отвоювал или нищо не е сигурно? Нищо не е сигурно. Не може да си сигурен, че ще бъдеш в националния отбор. Защото има и други момчета, които се развиват и играят. И може да имат по-добри качества. Зависи единствено от самия себе си. Какво ще покажеш. И трябва да вземеш доверието на старшите нива. Кой ти откри теб за футбола? Кой ти помогна? Кой ти подаде ръка в началото? При кой беше първият ти тренер? Аз мисля, че хубаво да отдадем задължимото и на него. Ти си... не си от София. Да. Стефан Ангелов, тренер в Метър. Да, ти си от Сърпръстване, да? Да. Той ме откри. Започнах да тренирам в Метър. И след няколко години, в Септември, аз реших да се изправя срещу ново предизвикателство и да идвам в София, да се развивам повече. Трудно ли се живее сам тази адаптация? Трудна ли е според те? Ти си минал в този път и когато те питат и от Търново, пък и други момчета от други градове, които им предлагат да се преместят на друг клуб, какво би ги посъветвал? Ами, да не се притесняват. От началото винаги е трудно, но се свиква. И така е по-добре, нали, да си сам да видиш, нали, като пораснеш, да си дисциплиниран, да знаеш да се оправяш сам в живота. Не винаги да разчиташ на родителите ти, в някой момент няма да се дотерва. По това ли ни изоставаме от съседни нам народи, сърби, харвати, босненци, балканци, да речем други, напоследък и гърци, албанци, които техните млади футболисти са плъзнали по европейските школи и след това се налага големи футбол? Ами може би да. Не разбирам толкова, не знам.
важно така човек бързо да се адаптира към нова среда. Никой не те търпи като тук чужденец дошъл, не знае езика и не почне да учи, докато там ти дават няколко месеца, половин година да научиш езика, да се адаптираш. След като ти искаш да играеш в чужбина, първото ти едно задължително условие, че трябва да учиш допълнително английски. Да, си уча вкъщи допълнително английски, чета книги. На английски, който гледаш филми. Да. Това е много важно. Аз вече казах, тренер ти е Младен Стоев. Да. Как оценяваш отбора ти като качества и шансовете му в това първенство, до къде смяташ, че септември може да стигне? Ами, ние сме много силен отбор. Имаме силен колектив също така. И като индивидуалисти сме много силни. Имаме шанс да станем първи. Имате шанс да станете. Да. Еми, от вас зависи. И от тебе, разбира се, като все пак на теб се разчита като национал да затвърдиш и да повдигнеш нивото на формата си. Мишо, и теб искам да те попитам за клубния ти отбор и клубния ти треньор, с кой работиш, от кой, как, къде тръгна да се тръгна на море, от Бургас. За Бургас вече приключихме темата, затворихме там. Няма какво да се очаква по мен на този етап, докато е този момент. Футбол явно секрета, което по единично. Спасявайте се по единично, както ти се спасил в ЦСКА. Ми за моя отбор бих казал, че селекцията ни е много силна, както нали бях в септември в София. Че индивидуалностите в ЦСКА са ни много силни. И според мен биха се представили много по-добре от това, което са се представили други, примерно от 18-19. Ние също може да се представим така добре. Докъде стигат мечтите ти с клуба и след това с националния отбор? Смяташ ли, че ние имаме сили да... Още не знаем жребия, разбира се, още прекалено рано, но с оглед на сблъсъците, които имахме и сега на този турнир, втори квалификационен и предишния, който беше в Сърбия. Докъде стигат мечтите ви на вас като отбор, като цяло и твоите лични? До световно първенство. До световно първенство. Да, имаме според мен голям шанс. Българската футболна общественост, европейско и световно първенство е вече мираж. Говорим за мъжки формации. Дано пък вие така всички твърдат, че набор сегашни 17 годишни сте много добър набор. Не само в тие, които играят национално отбор, но и други изобщо по клубовете. От вас зависи да се преборят. Да се преборите и да оставите една запаметяваща се следа, пък и надяваме се отдолу, именно от вас, да тръгне и обновяването на младежкия, мъжкия национален отбор. И така. Колеги, някакви въпроси да има към тези млади момчета, които така ни зарадваха и ни накараха да помечтаем. Мишо, Захари, Роби, адмирации към това, което направихте, но всички се надяваме да не спирате до тук. От вас зависи и от вашите треньори, разбира се, но пък мечтите са безплатни, но вие доказахте, че те имат реални измерения. Аз искам да ви поздравя за това, което направихте, вашите треньори. Вие самите лично, вашите клубни треньори, клубовете, от които сте тръгнали, независимо от къде. И пожелавам ви успех от мен, Георги Симеонов, от студио Дерби, от любезните домакини на най-добрия арт-хотел на Балканите, хотел Анел.
Желая ви всичко най-добре. Довиждане, до следващия път. Успех!